да бъдат кръста ви препасан и светилниците ви запалени. И вие ще приличате на ония човеци, които очакват господара си, кога ще се върне от сватба, за да му отворят веднага, щом дойде и почука. Блазен ония слуги, чието господар ги намери бодни, кога си дойде. Истина ми казвам, той ще се препаше и ще ги тури да седнат и като пристъпи ще им служи. И ако дойде на втора стража и на трета стража дойде и ги намери тъй блазе на тия слуги. Знайте и това, че ако стопанинът на къщата знаеше в кой час ще дойде крадецът, той щеше да стои буден и нямаше да остави да му подкопаят къщата. Бъдете прочи и вие готови, понеже в който час не мислите, ще дойде син човечеството. Тогава Петър му рече, Господи, за нас ти казваш тая притча или за всички? А Господ рече, кой ли е оня верен и благоразумен домакин, когато господарът му е поставил на слугите си, за да им раздава на време уречената храна? Блазен е оня слуга, чието господар, кога дойде, го намери, че постъпва тъй. И истина ви казвам, че той ще постави него на целия си имот. Ако пък оня слуга каже в сърцето си, скоро няма да дойде господарът ми и почне да пие слуги и слугини, да яде и да пие и да се опива, господарът на този слуга ще дойде в ден, в който не очаква и в час, който не знае и ще го отдели и подложи на еднаква участ неверно. А оня слуга, който е знаел волята на господара си и не е бил готов и не е постъпал по волята му, ще бъде бит много. Който пък не е знаел и е направил нещо достойно за наказание, ще бъде бит малко. И от всеки, комуто е много дадено, много и ще се иска. И комуто много е поверено, от него повече ще се изисква. Огън дойдох да туря на земята и колко бих желал да беше вече пламнал. С кръщение трябва да се кръстя и колко ми е мъка, когато се свърши това. Мислите, че дойдох мир да дам на земята? Не, казвам ви, а раздел. Защото от сега петима в една къща ще бъдат разделени трима против двама и двама против трима. Баща ще бъде против син и син против баща. Майка против дъщеря и дъщеря против майка. Свекърва против снаха и снаха против свекърва. Заговори към народа, кога видите облак и да се дига от запад, то с час казвате да ще вали и тъй бил. А кога видите да духа южен вятър, казвате жега ще бъде и бива. Лицемерци, лицето на земята и небето умеете да разпознавате, а това време как не узнавате? А защо и сами от себе си не съдиш, то е право? Кога отиваш с противника си при началството, постарай се по пътя да се освободиш от него, за да те не откара при съдията и съдията да те не предаде на мъчител, а мъчителят да те не хвърли в тъмница. Казвам ти, няма да излезеш оттам, докле не върнеш и последната стотинка. Амин. Амин. Да бъде кръстът ви препасан и светилниците запалени. Вие знаете, че нашите деди са се препасвали с пояси, преди да тръгнат на работа, преди да излезнат от къщата са опасвали, явно и в
Близкия изток имало е такъв обичай и тук Спасителя каза към апостолите да бъдат готови, да бъдат препасани всеки миг, да излезнат, да благовестват, да тръгнат. Тия думи се отнасят и за нас по всеко време, където иде, на друго място казва, да бъдем готови да дадем отговор за нашата надежда, за нашата вяра, да бъдем готови. И тогава, ако сме готови, ще приличаме на ония човеци, които очакват господара си да се върне от сватба. Обърнете внимание тук какво казва. Нали, на друго място мислите ли, казва там, мислите ли, че господара ще седне да прислужи на слугите? Не, казвам ви, слугите, когато се върнат от нивата, ще трябва да прислужат на господара си, а тук вижте какво казва Исус. Блазе на ония слуги, чието господар ги намери будни. Кога си дойде, истина ви казвам, той ще се препаше и ще ги тури да седнат и като пристъпи, ще им служи. И като пристъпи, ще им служи. Този господар е Господ Исус Христос. Той иска да им каже, че ще се зарадва, ако ги намери будни, и той ще им служи. И ако дойде на втората стража и на третата стража и ги намери будни, блазе на тия слуги. И след това дава примера, че трябва да бъдем будни, както стопанина, който пази къщата си, ако знае кога ще дойде крадеца, той ще бъде буден. Но крадците обикновено идват, когато стопаните спят. И крадците идват при нас, когато ние задремеме и спим. И крадците идват по църквите и крадат души, когато пастирите и владиците спят. Тогава крадат. Те не могат да крадат, когато свещеника, пастира е буден и християните са будни. Тогава, когато спим, и затова той им казва, че трябва да бъдат будни, трябва да бъдем будни. И апостол Петър пита, на кого говори, на народа ли или на тях? И тогава той започва да говори на тях. Кои са тия верни слуги, апостолите? Това са верните слуги, които той ги е поставил да отидат и да хранят неговите деца, да хранят неговия народ. И блазе на тия слуги, на тия служители, чийто господар, когато ги намери, че постъпват така, че служат така. Обаче горко на тия слуги, когато дойде, ако ги намери, че ядат и пият с противниците, айде да допълна от мене, не само, че ядат и пият, ами предават християните. Къде ще се намерят? Къде ще се намерят? А за съжаление, много от тия слуги са станали точно такива и ние знаеме, че нищо скришно няма на този свят и че нещата се разкриха. И сега някои си сърнат, че вика, нямаш право да ги съдиш, аз не ги съда. Но бех притеснен за това, че така говоря и ние миналия понеделник стана дума, но вече беше минало времето. Господи, ние не сме ни станали съдии да съдим чужди слуги пред Тебе. Падат или стават, те са Твои слуги. Ти ще ги съдиш, не ние. И тогава дойде в мене, вярвам, че от Святия Дух, защото не е моята мисъл. Вие истината ли говорите? Истината. Тогава не се притеснявайте.
Разбрахте ли какво ви казвам? Говорите ли истината? Говорим. Не се притеснявайте. Исус говореше ли истината? Говореше. Аз съм истината. Изобличаваше ли фарисеите? Изобличаваше. Изобличаваше ли законници? Изобличаваше. Ама вие, кой от вас ви е поставил съдя на чужди слуги? Ние не съдиме. Аз не издавам присъди. Аз не казвам, той е да бъде осъден на 5 години затвор. Или той е да отиде в ада. Или он е да отиде еди къде си. Не издаваме присъди. Но ние трябва да кажем истината. Ние трябва да кажем на този народ истината. И истината е, че всички вероисповедания, християнски вероисповедания в България са отпаднали от силата на Божия дух. Защото техните ръководители са извършили предателство. Това е истината. Вчера съм се сетил за този сън. Аз съм го забравил. Сънувах, нали, че се намирам на пазара. И виждам там един огромен кораб на пазара, нали, на Христо Ботев, до Възраждане, огромен кораб. И влизам от към сега Жданов беше, сега не знам как. Пиротска. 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 От страната на Пиротска е вратата на кораба. И когато влизам вътре, виждам една огромна зала. Много голема зала. Но накрая има авон. И авон, нали, направено и църква. Виждам, че е църква. Обаче е празна. И като погледнах над амвона, лозунг с толкова големи букви. Пише, слава на БКП. И аз се качих, намерих една слова, качих се и казвам, не може в църква слава на БКП. Ще махна тия такива лозунги. Махам лозунга, вече свалям го, слизам от столата и се обръщам назад и гледам два мъже на вратата там. Викам, тия са отрядници, фанахаме, че ме закарат сега и ще ме прибият от бой. Обаче те казват, ела при нас. И аз отивам при тях, те ми дават един картон, е толкова, такъв на вид картон. И казват, иди на това място, закачи този картон. И аз отивам и закачвам картон. Нареди го, скабър, че тали с кой беше там, нареди го, опънах картона, а обаче, понеже ме хванаха, че правя нещо нередно, ги слушам, което ми кажат, изпълнявам точно. И те казват, ела при нас. И аз отивам при тях, заставаме на среща и гледаме, и изведнъж се появи една ръка и почна да пише. Всички християнски вероисповедания в България са отпаднали от силата на Божия дух, защото ръководителите им са извършили предателства. Ето, видял съм го, чул съм го, казвам ви го. Това е. Отпаднали сме от силата на Божия дух, защото има предателство. Има предателство. И сега, тия хора, които са извършили тия предателства, какво ще стане, като дойде Господа? Какво ще стане? И затова много от хората казва, бе, мълчи си, трай си, нема, бе, не, те, Господ си знае работа. Като мълчиме и не ги изобличиме, тия хора ще отидат, ще бъдат осъдени. А това са хора, които аз съм се насърчавал. Пастири, които са ме насърчавали, които са ме учили, които те ще отидат в ада. Защото имам едно друго откровение и съм го казвал, нали? Чух глас от небето като гръм, ще очиста тая земя от това извратено и нечестиво поколение. Всичко изпопада по земята. Аз коленичи, Господи, какво да направим? Всеки да се помири с брата и да сключи мирен договор с небето. И виждам трима души. Два пастири и един младеж. Тия тримата предупреди ги, че небето ще ги осъди на смърт след един месец, ако не се покаят.
Първия ви предава в доброволния отряд, втория в държавна сигурност, третия в партията. Отидах и предупредих двамата един след друг. Единия каза не е верно, а другия каза, ти ли че ми съдиш мен бе? Кой си ти бе? Аз знам, че ти си ходил при баптистите. Третия каза вярно е. Вярно е. Приехаме за кандидат член на партията и ми поставиха партийно поръчение. Сприятеляваш се с Петър Веле. И го следиш какво говори. Записваш си какво говори. Къде ходи? Кой дом? Къде? Кой адрес? И ни докладваш на нас. Партийно поръчение. Вярно е. Двамата, другите пастири, след един месец няма ги. Отидох. Но важно е къде отидох. Ще очиста земята това извратено и очистиво поколение. И аз се моля и казвам, Господи, ама тия хора са ти служили. Те са служили на църква. Те са, нали, проповядвали Евангелие. Нали, за предателство ти го съдиш на смърт. Ама ти си справедлив. Нали, за това, което те са проповядвали, за това, което са учени хората, ти трябва да им въздадеш, да им въздадеш награда. И Святия Дух ми отговори, ама и за това са си получавали заплати. А за предателството наказанието е смърт. За това го казвам, защото ето тук пише, горко на такъв служител. И какво казва Исус? Какво му казва Исус? Какво ще бъде съдбата на тия служители? Свещеници, пастири, митрополити, патриарси, папи, които са постъпили по този начин. Ето го, тук го казва, какво ще стане? Ще отдели и ги подложи на еднаква участ с неверните. Каква участ на неверните? Няма да видят лицето на Бога. Няма да видят еднаква участ. Господ го казва, не го казвам аз. И ако някой от слугите е знаел волята на господаря си и не е постъпил, а едва ли има някой пастир или свещеник, който да не е знаел, че не трябва да предава християните? Как мислите, дали има такъв? Няма. Дали има такъв? Да не е знаел. Който е знаел, много ще бъде бед. Който не е знаел, нали, е извършил такова престъпление, малко ще бъде. Ама и той ще бъде бит. Малко ще бъде бед. Има такива, които не са знаели. Но те са идвали при мен и казват, брат Петър, предадох те. Как ме предадох? Еми, арестуваха ме и питат, къде ходиш на църква при Петър Велев? Къде, къв е това Петър Велев? Къде живее? Младо седи, какво си дадах всички, цялата информация. Не бой се, моето момче, те много добре знаят къде живея. Но Господ ти прощава. Ето ти в незнанието оплашил си се и си казал. Но да тръгнеш и да отидеш там и да даваш информация, не знам. Такива информатори бяха предупредени няколко души. Аз благодаря на Бога за това, което Господ е направил. Аз съм свидетел на неща, които Господ го прави. Той влага в душите на хората това, което те трябва да направят, за да ме запазят мен. Жената на един от пастирите, председателя на 50-ния съюз, дойде при мен и ми каза, брат Петре, много те моля, стой на страна от мъжа ми, не му се доверявай, пази се, пази се от него. Жена му дойде и ме предупреди. Позвана се на вратата, един мъж стои на вратата, казвам, какво има? Може и да поговоря с вас? Може. Заповядай. Седна и казвам, брат Петре, моята майка ходи на вашите събрания.
в боли на ливада. И след всяка служба идва човек от държавна сигурност и тя ви предава. Всичко, кой е на църквата, кой какво говори, къде говори, сина й дойде и ми казва, пази се от майка ми. И тя дойде на боле на ливада, застана там. Сядаше дето Количев сяда на този стол и аз пред църквата и казах. Ти си предателка, информаторка, покай се, защото ще гориш в огън. Тя си ха-ха-ха-ха. Не съм. И към внимава и питам те Божието име и ще те изложиш ли и ще направиш Бога лъжет. Мъжът ми е информатор, аз не съм. След един месец си отиде. Нема е. Нема е. Пътувам в трамвая. Един брат от Божия църква каза, брат Петре, здравей, какво правиш? Айде да слеземе тук до градинката, преди да стигнем гарата, нали по Христо Ботев ли върви там трамвай? Имам нещо да ти кажа. Ела тук на пека. Петре, моята жена е информаторка на държавна сигурност. Моля ти се, нищо не й доверявай. Аз знам. Знам, вече са ми издали присъдата, ще ме ликвидират. Ще чуеш наскоро, че брат Еди, кой си, внезапно си отишъл инфаркт. Мина може би един месец и той починал. Моята съпруга е агент на държавна сигурност. Кой ги кара тия хора да идват да ме предупреждават? Господ. Отивам на командировка в Съветския съюз на времето. И вече командировката свършва и при мен идва един младеж, говори на български език и казва, може да се разходим малко тук из тази градинка, искам да ти кажа нещо. И той казва, Петре, аз съм твоята сянка. Посрещах те на Унгени. Където си ходил, където си бил, аз съм след теб. Аз съм агент на КГБ. Моля ти се, внимавай сега къде ходиш и какво правиш. Защото аз ходих по църквите. Обаче, предадеш ли ме, с мене е свършен. Защо това момче си рискува живота за мене, непознатия българин? И аз съм абсолютно сигурен, че тая жена, тоя син, тоя син, тоя мъж, тоя пастир, тоя българин, нали, той е от българин, но в съветски гражданин, сигурно ще бъдат небесното царство. Сигурно. Е, мога ли да ги сравна с тия, които майор Николов ми каза, всеки ден идват тук и пишат против тебе, аз само с теб и се разправя. И един вика пише едно, другия пише точно обратно. И аз не знам кое е верно. Е, тия хора, брате ли са ми? Еми, сестра ми е тая, дето ме предупреди. Брат ми е оня, който ме предупреди. Брат ми е той, който ме предупреди заради майка. Брат ми е това момче от КГБ. И ще има големи изненади в небето. Агент на КГБ, а в небето. Защо? Ами защото са повярвали и имат страх от Бога. И тук дойдох да туря не мир. От една страна казвам, който дом влезе, казвате мирното. Град мирното. Където отидете мирното. А тук като че ли нещо обратно. Не дойдох да донеса мир, а война.
А огън, който бих се радвал, ако вече е пламнал. И той е пламнал. И той огън гори. Идва, звъни ми се на вратата, един мастуина, възрастен човек на вратата и казва: говори ли ти нещо фамилията Караколеви? Викам: Караколев, Колю Караколев, когато бех ученик ми, беше треньор по бокс. И той вика: си отиде. Друг Караколев. Викам: а, Томи, Томи Караколев. Аз съм баща му, може да влезе да поговори, може да поговори. Седнахме един срещу друг човек. Абе, ти ли учи сина ми да вярва в Бога, бе? Ти ли учи сина ми да вярва в тия глупости и да ходи по тия секти? Викам: аз вас мога ли да ви накарам да повярвате в Бога? Той: никога! А, значи не може на сила да те по... Викам: какво искате ви от вашия син? Викали ли се ви в милицията да го вадите там, арестуван, че се е бил и напил се, или по-добре да ходи по кръчмите, да се напива, да се бие, да не знам какво да прави, колко да води по тия секти? Какво е станало в този дом? Томи Караколев е повярвал и баща му е срещу него. Ето това слово е верно. Ето това слово е верно. Отиде си баща му, звъни се на вратата. Една жена. Може да влезна във вас? Да. Аз съм майката на ваша позната. София. Какво обичате? Кажете кой ми. Вие ли учите дъщеря ми да вярва в Бога? И към: госпожо, не мога да ви накарам вие на сила да вярвате. Вас мога ли да ви накарам да вярвате? Не можете. Аз не вярвам. Ама такива като вас са объркали ума ми на дъщеря ми и тя тръгнала по тия секти. Ходи, вика, и се заблуждава. Аз искам моята дъщеря да натрупа много грехове. Пред Бога ви говоря, това говори майката. Вика: значи вие искате вашата дъщеря да стане проститутка и наркоманка. Тя, една жена може да изпълни, да направи много грехове. Без да е проститутка и без да е наркоманка. Е, тогава, викам, ще бъде блудница и прелюбодейка. Не ми говори, не има блудница и прелюбодейка. Аз не искам моята дъщеря да се заблуждава с тази религия. Не искам дъщеря ми утре да стане монахиня. И в този дом какво е станало? Огън гори. Огън! Исус го е направил. Огън! Не се чудете, когато около вашите домове и вашите съседи има такъв огън. Той огън го е запалил Господ. Господ го е запалил. Ето тук е така казва. А ние ще кажем: дявола. Не е дявол, Господ. От сега двама срещу трима и трима срещу двама. И какво става в крайна сметка? Какво стана в крайна сметка с... Бащата на Томи повярва и се покая и си отиде християнин. Ама първо трябва да пламне огън. Трябва да пламне огън. И що ми, ако той огън, казва Исус, вече гори и слава на Бога, че гори. И ако ние устоим, ако ние устоим до край, бъдете сигурни, че ще бъде така, което, това, което казва писанието. Ти и домът ти. Ти и домът ти. Когато аз повярвах, се надигна срещу мене голема буря от роднини, дойдоха на стройка баща и срещу мене, той пе имаше приятели там на нашата улица, живееха от моето село, полковници разни, ти знаеш ли, че синът еди къде си годи и той вярва Бога. И баща ми казва: абе, къв Бог, бе, човека е като една муха, бе. Нали, некъде пише, цар Давид казва: човека е лъх, като сянка, днеска го има, утре го не. Натиснеш, вика, мухата, нема муха. Викам: татко, човека не е муха. Аз не съм муха и ти не си муха. Човека има душа.
Абе, не ми говори, бе. Виж сега, бе, тот в космоса към Бог, бе. Как? Викам, пише Библията. Аз съм оставил Библията на масата. На неговата маса. Пише Библията. Човече, ще те пусна да се качиш на звездите. Но и оттам ще те свала. Ако не вярваш или какво беше там точно стека. Не може да го свали. Как ще го свали, вика, това ще лети сега комаров из облаци. И там ще го свали. А то беше вечерта, така и вика, айде лека нощ. Влиза там спалната, вика. Петре, какво бе? Абе, паднала, вика. Кой бе? Абе, комаров. Паднала, бе. А ние говорим точно по този въпрос. Едно по едно той почна да се замисля. Замисля се. И лека по лека тая война се прекрати. И дойде време, когато започнахме да се молиме, по мирния договор да се изповядваме, точка по точка, стой! Тук ме има, чакай малко. Това му стане лошо. Продължавай. Отричам се, отричам. От това, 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 до края. Отричам се. Молихме се, помолихме се, той вика, абе, нещо слиза, вика, върху мене, нещо, някаква благина, вика, някаква благина, нещо много хубаво слиза върху мене. И аз излизам навънка, по двора, връщам се, той седнал на кревата, не можеше да стане, седнал. Кой те дигна? Ми дойдоха, вика, двама красиви, вика, мъже като германци. Защо си мислят всички германци са красиви, не знам. Сигурно по филмите гледал красиви германци. Красиви като германци и казаха, стани, ти си и царен. И Бог го и цари от рак на панкреаса, от който е болен Виктор Вирчев. Рак на панкреаса. И сънувах сън, че един ангел ми каза, аз съм благодетелят на баща ти. Кажи на жена му и на сестра ти да не му дават никакви лекарства. Баща ти е и царен. Но и най-малкото лекарство ще му коства смъртта. След няколко дни жена му даде аналгин хинин и той оп. А тя видя, от рак на панкреаса не може да яде, защото не се смила храната. Изяде една паница по пара с сирене и масло, нали, чай по пара с сирене и масло, и тя носи паницата и вика, чудо стана, чудо стана, пуша да яда, чудо стана, дойде брат му, чудо стана, братко! И щеха да повярват всичките ни роднини. И сега тая жена, какво да правя, Господи, моля се за нея, ама какво да правя, отида к Александър Левски и се моля и казвам, Господи, какво да правя, прощава ми, какво мога да направиш, нищо не мога. И сънувам съм, дано Господ да се смири над нея, сънувам съм, че баща ми е добре, нали, така, той порозовя му лицето, той беше жълт като лимон, нали, порозовя ръцете му, лицето му, започва да се храни, искаше ми по 4-5 пъти на ден да му правя сок от ябълки, да крепна, почава да обикаля да ходи. И изведнъж момента, когато си отива и тогава чух глас, който казва, по-добре ще. По-добре беше на тая жена, жива, да беше изгорена и да не му беше дала това лекарство. Жива, да беше изгорена. И затова ние сега говориме, ама ние сега, да не го обидиме това, да не го. Ще дойде време, когато некои ще каже, брат Петър, що не взема едно дърво, да ме удариш по главата, да ви дойде къл. Защо не ме изобличи? Защо не ме изобличи? По-добре беше жива да беше изгоряла и да не му беше дала това лекарство.
И наскоро след това и тя си премина и аз едно момче идва на вратата и казва: моята светлина потъна в страшна тъмнина. Моята светлина потъна в страшна. Разбирате ли какво нещо е да се пречи на изцелението? Това, което става, което съм описал мирния договор. Горко им на тия човеци, които накараха Димитър Димитров да отида на химиотерапия, когато не имаше една ракова клетка в тялото. Горко на тия професори, които накараха Митра, преди да я закарат на конференцията на онколозите във Варна, да й направят една химиотерапия и там да я унищожат. Горко им. По-добре е тия професори, доктори, живи да са изгорели и да не са го направи това нещо. Защото ще дойде време и ще се види, всичко ще лъсне. Всичко ще лъсне. И така Господ ми даде уверение, баща ми е спасен, нема страшно, майка ми е привърна, баща ми е спасен, сестра ми повярва и огъня. Продължава с моите роднини. Сега имаме една братовчетка, представяме пред вас, нали, от 26 първи братовчели, сега ни останали, са ни останали две. Нали, ние се сестрави сме два и те две четири. И една от тях е болна от рак. И 5-6 години така лежи, нали, на химиотерапия, на не знам какво, ходихме при нея, говори, не ми говори. Първа братовчетка ми е. Нали, нейният брат беше полковник от КАТ. И той си заведе сина и дъщерята на село и аз знам този случай. При стринка ми извика свещеника и казал на майка си: аз не искам моите деца да бъдат езичници. Извика и свещеника и кръсти. И аз си казвам: брат, ти кръсти децата си, бе. Аз не съм чул такова нещо. Аз не съм чул. И изобщо не ми говори за Бог. Некой друг трябва да й говори. Не може. Роднините е лоша. Не може. Той и Господ казва. Не може да бъдеш пророк между своите си. Не може. Те ме знаят. Теп и той ще ми дава къл на мен, мен ще ми храпе. Отиваме на евангелизация в Смоск, не Смоск, Стърдел. И нали, мина евангелизацията, мина проповедта и казвам: има ли желаещи да излезнат, да се помолим за техното изцеление? И един там, Нено: Пепи ще ми изцелява. Нали го знам, бе? Пепи ще ми изцелява. Има ли човек, който да излезне? Излезе само една жена от търга. Болна съм, това и казвам. Всички сте болни. Обаче сте толкова горделиви. Абе, излезте да се молят хората за вас, бе. Никой не мърви. Жената излезна, молихме се за нея. Отидахме другата година и питаме тази жена какво стана. На следващия ден е била изцерена. Тая жена е била изцерена. Тя не гледа на Пепи, а гледа на Господ. И вярва, че ние като се помним, тя ще получи изцерение. Тя ще получи изцерение. Така че не се чудете за този огън, че може да гори, а го подпалвайте и стойте верни, както казва. Тук бъдете модни, бъдете верни и Господ ще се погрижи. Може да ви плашат, може да ви ругаят, да ви хулят, да ви подиграват, да ви се смеят, да ви пиват, каквото ще направят. Стойте верни. И така баща ще бъде против син и син ще бъде против
баща, майка против дъщеря и дъщеря против майка, свекърва против снаха и снаха против свекърва. И сега казах ви за майка и за дъщеря, за син и баща, и сега да ви кажа за една снаха. Аз слушах едно свидетелство. Една сестра стана в една църква, мисля, че беше на Вачокиро, и каза, а беше преди много години. Мъжа ми, това сина ми, се ожени, вика, за едно вярващо момиче. Нашия дом дойде вярващо момиче. Ние обаче сме атеисти. И мъжа ми, и аз, и сина ми, и това момиче. Исках, нали, да го командвам там и да, каквото аз кажа, свекрата това да бъде. И то всичко изпълняваше. Каже, прави това, добре майко. Прави това, добре майко. Обаче по едно време ме ядоса това, добре майко, добре майко. И викам, абе аз това момиче не мога да го ядосам. Аз се ядосам, а тя не се ядоса. Само вика, добре майко. И какво ли не правих да я изкарам от равновесие, и не мога, вика. И не мога. И накрая капитулирах. И казах, Господи, откъде ми прати тоя ангел, да не мога да го ядосам? Ама Господи, призовах вика Господ, и Господ вика ме чу. И ето, и аз повярвах, и сина ми повярва, и мъжа ми повярва, ето чрез тоя ангел, чрез моята снаха. А ти не си ли споменала за този случай, че тя е била даже снаха си? Ами не помня, мисля и да е била. За да може и тя, добре майко, и вика и така. Ето как ще ги превземете. Не, не аз съм права. По-чести аз съм права, може и да си права. Направи това. Ма не е правилно. Ама правилно, неправилно, направи го. Направи го, щом ти казва свекървата. Покорявайте се на свекървите. А пък вие свекървите обичайте снахите като дъщери, защото те са ви дъщери. Щом са се ожени за синовете ви, те са една плът и те вече са ви дъщери. И затова Библията забранява с много страшно наказание и проклятие за безплодие на блудство с сестра на жената. Как се казва? Абълдъзо. Защото тя му е сестра вече. В момента, когато той се е оженил за тая жена, нейната сестра става негова сестра. По плът тя му става сестра. Има проклятие в Библията за такъв, който легне с Балдъзо. Анатема. А след това заговори на народа. И така е. Ние също знаем, като се появи облак откъде, но там пък в Израел, понеже казва, ако се появи облак от запад, а на запад е Средиземно море, нали, като идва от запад, ще вали дъжд. А като задуха вятър от юг, идва от Сахара, отдолу, нали, от пустинята, ще стане пек, нали? И вие знаете да разбирате времето, кога ще вали и кога ще бъде жега. А това време, на неговото идване, не можете да познаете. Защо не можете да познаете неговото идване? Защото Господ дойде, нали, за да им каже какво да правят на евреите, а и на нас какво да правим. Но, за съжаление, народа, малцина му повярваха и мнозина си отидаха. А защо не можете, лицемери, да познаете
лицето на земята. Кога отиваш с противника си, при началника си, помирявай се с него по пътя си, за да се освободиш от него, за да те откара при съдята и съдята да те предаде на мъчителя и мъчителя да те хвърли тъмницата. Казвам ти, няма да излезеш оттам, докато не върнеш последната стотинка, а в другия превод колдран. Колдран. Но тук правилно са го превели на български, да знаем, че е стотинка, най-малката. Помирявай се с противника си. Обикновено ние мислиме, че това е противника, с който се съдиме и ще ходиме да се делиме там за некоя нива или нещо друго и ние да се помирим предварително. Обаче нашия противник, ако ние сме в грях, нашия противник е Бог. Защото когато ние грешиме, не само ние, не само аз, нали, и хората тук в България, целият свят, всички човеци са врагове на Бога. Освен ония, които са повярвали. И са се обърнали. Другите са намирали в положение на война. Господ казва, не кради, ти крадеш. Не лъжи, ти лъжиш. Лъжи. Лъжат ли управниците по целия свят? Лъжат. Какви са? Врагове на Бога. Защото не изпълняват това, което той казва. Не изпълнява. И какво трябва да направим? Трябва да се помирим. Как да се помирим? Чрез Господ Исус Христос. Няма друг начин да се помирим. Хората са измислили различни начини да се помират. Имаше един филм Томас Бекет. Томас Бекет е бил приятел на английски император и той го поставил главен епископ на Англия. И той става истински християнин. Раздава си всичкия имот на сиромасите, мие краката на тия на просеците, на не знам кои и той нарежда неговия приятел да бъде убит. Когато отива да го убие, Томас Бекет казва на убийца: човече, защо искаш да гориш в ада цяла вечер? Аз ще си умра и без това. Защо ще ме убиеш? И той отива войник и казва: не мога да го убия. Той го наказва. По-добре, войника казва, по-добре да умра, отколкото да убия този човек. Но в крайна сметка го убива. Праща други палачи и го убива. И така това е записан като мъченик на вяра. Императорът се завлича гол до кръста и заповяда на двама с камшици да го бият, за да му се простат греховете. И го правят, прибиват го от бой целия в кръв и той се радва, че греховете му са простени. Няма да стане. Няма да стане. Други ще кажат, аз 100 дни няма да ям и няма да пия. И няма, нали, еди, какво си ще направя? Не те ползвам. Ще дам жертва от 1000 волове, да заколя там, както са прави, хекатомба. 1000 волове, за да му се простат греховете. Господ казва, че се гноси от такива жертви. И това е такава кръв е като кръв на човеци. Едно правилата е кръв на човеци. Няма да стане. Как ще стане? Като повярваме в нашия Господ Исус Христос и казва: прости ни, Господ. И отидеме при Твореца на Вселената в името на Исус и казва: Отче, прости ми греховете. Съжалявам за всичко, което съгреших. Като детенце си спомням, там греших, това правих, онова, тук, там, тук откраднах, там излагах. Гледам едно, четах изповед за деца от Православната църква. Господи, прости ми, че съм преписвал по математика и по еди какво си. Ами лъжа е, преписвал си. Прости ми, Господи, че аз съм преписвал. Има ли някой от вас да не е преписвал?
Прости ни, Господи, за всяка лъжа, за всяка кражба, за всичко това, което не е мое, а е в дома ми. А не е. И сега, той ще ни прости, но иска да се промениме и да ходиме в обновен живот. Ако сме крали, да спрем. Ако сме изневерявали на мъжете, на жените си до тука, да спрем. Защото ако ни завари греха, Господаря дойде в час, в който ние не очакваме, и дойде, каквито има случаи, нали, самото, самия акт на прелюбодеяние, пада и умира. И къде отива? Се събуди в ада. Аз чух глас и вярвам, че това е на Святия Дух, който счита блудството и прелюбодеянието за нищо, има отворени вратите на ада пред себе си. За нищо, защото дойде един младеж миналата седмица, плаче, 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 реве там на масата, успокой се, успокой се. Какво е, момче? Какво е? Ами разболял се от някаква страшна болест, лекарите не могат да го изцерат, венерическа болест. Спин ли е? Не е спин, обаче викаме, болят всички кости, цялото тяло ме боли, вика и не може да ми помогна. И аз му казвам, имаш ли си приятелка? Имах. Живееш ли с нея? Да, но това правят всички. А викам, правят всички, ама Господ казва, че ако имаш блудството за нищо, вратата на ада е отворена пред тебе. А сега те болят всички части на тялото. А знаеш ли, че ако не се покаеш, ще гори цяла вечер. И той плаче и реве човек. И какво да прави? Покай се. Къде се събирате? На половина ливада. Ще дойда в събота. Няма го. На Сточна гара. Няма го. Защо? Защото отишъл при други учители съм. А я не се притеснявай. Я не се притеснявай. Отива една сестра, да не казвам откъде е, от един град. Нали, там бехме ни приятели. Отива при пастир, там има пастирка, там проповяда пастир. И отивам и се изповядвам, вика пред нея и каза, абе аз съм вършила този град Густо и не знам, искам да го изповядам, Господ да ми прости и пастирката го. О, типа, ти ако знаеш колко мъже съм сменила, ли? И това е пастирката в този град. Ти ако знаеш аз колко мъже съм, типа ми, типа. Е, това ми го казва жена. Ти ако знаеш ми колко мъже съм. Това се явява вече вътрешен критерий. Да, защото колко повече мъже е сменил, тя е по-важна и по-голяма. И хиляди мъже да си сменила, пак Бог може да ти, да ти прости и да отидеш в рая. А мой да не си изневерила на мъжа си, но ако го читаш това, което ви казва блудство и преводейството, за нищо и казва, това не е нищо, я не се притеснявай. И така учиш хората, че това не е нищо, ще се събудиш фазата. Вратите надо са отворени пред... Казвал съм го, внимавайте с този грах, дойде Стараянка, доведе един млад, един летец, военен летец, рус, красив, хубав, елегантен мъж. Има проблеми, нещо става в тялото му болен, нещо болен. И аз се моля за него. И Святия Дух ми казва, болен е, защото изневерява на жена си. И го казвам пред Стараянка и пред него. И той казва, хе, да, верно е, задирам жените ви. Задирам жените. Идва дълж сад, един баща му е иракчанин и носи една дреха. Вика, брат Петре, ние бехме събрали у нас.
доста хора, некои може би и помнят. Едно момиче от Божия църква вика отстъпил вярата и тръгна с тия рокерите. И вика сега е болно от рак на гениталите. Една дръжка да се помолиме за нея. Господ да й цери. И ние се молиме за нея. И той за нас е дръжката. И аз сънувам сън, че съм на централна гара. И стъпвам на някакъв ескалатор. И ескалатора върви надолу, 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 некъде в земята, викам къде отидахме, какво става. И влизаме пред едно помещение и отсреща една врата, ад, вратата на ада. Той е офицер и това момиче седат пред вратата на ада. И там на вратата на ада стои един грамаден някакъв мъж, а аз усещам, имам такова знание, че ми е дадено власт над него, на това, дето стои на вратата на ада. И той ми се покорява и казва, а тия защо са тука? И той казва, защото той е прелюбодеец, а тя е блудница. Чакам заповедта да отворя вратата и да ги хвърля вътре. И аз им казвам, и казвам на това момиче. Обаче, офицера не обръща внимание. Идва стара Янка и казва, не можеш да си представиш каква добра, чудесна жена има. Две дечица като ангелчета. А в поделението вика има една жена като орел грозна. Ама грозна! И той е как магия ли му направи на този офицер. Да. И той върви по нея и цялото поделение му се подигра. И тя му казва, че отидеш в ада, брат Петър, за едно очи си пред вратата на ада. Абе, не ме интересува, брат Петър. Отива да остат с дрехата при нея и тя му казва, абе, остави тия дрехи, мани го това Петър, бе. Иди ми извика един, кой си там от рокерите. И той го вика, слиза долу, отида, вика го, обаче имало карантина и не го пускат. Не го, а он е, понеже е арабин, не го пускат, а той е наш и не го пускат. И той им казва, там е при едно болно момиче, носа му една дреха там, молини сме обяснява, там и те го пускат. Отива там и той казва, не го пускат, он е, долу е, не го пускат. Абе, момиче, вземи тази дреха, дай да се помолиме, Господа смири на тебе. Абе, махай се от тук, бе. И както вика, махай се от тук изведнъж. Ужас, ужас, ужас! И издъхна. Е, това ми казва доста. И аз ми го казвам. Ужас! И сестра Янка, тя живееше долу на... Дето викаше, той на вагона, имаше ресторант вагон. Да. Дотеква в един блок. И сестра Янка идваше на Булина Львен. Брат Петре, офицера откриха рак на лимфите. Рак на лимфите. А викам, кажи му да вземе да се покабе, да махне тази жена и да си погледне детето ви. Да си погледне децата и да си погледне жената ви. Вика, говоря, мама, той не ме чува. Нали? Той дойде да се помоля за него, ама мисли, че аз съм някакъв екстрасенс, нали? Така да се помолим и той да си кара как си иска. И мина още, може би, една или две седмици и тя си идваше при нас странка. Офицера си отиде. Къде отиде? Къде отиде? Какво трябваше да направим? Милост Господи, прости ми! И Господ е готов да ти прости. И Господ е готов да ти прости. Каквото и да си правил. Ние, нали, сигурно, те ми чули тук, че говоря, не годувам срещу някои пастири, които говорят, че Мария Магдалена била блудница. Никъде не пише в Библията, че Мария Магдалена е блудница. Блудницата е
сестрата на Лазар. Тя оми краката му със сълзите си и със косата си му изтри на Исус краката и после го помаза за погребение. И там пише в Йоанна, това е Мария е тая, която помаза Исус и му изтри краката. Това е блудницата. Ама какво каза на тая блудница Исус? Тя избра добрата част. Она беше много сестра и сигурно беше много работна. Нали? Тя... Кажи, моля ти се да дойде на страна да ми помогне. Марто, Марто, ти се грижи за много неща. А сестра ти избра добрата част. Мария. И тая Мария ще се говори навсекъде по целия свят. Тя избра добрата част. И Господ за това е дошъл, за такива като нея. Но да се говори за Мария Магдалена, че е блудница по амвоните, е това е кощунство. Направо. Никъде не пише. Пише, че Исус се изгонил от нея 7 бяса. Но няма такова нещо. Ама като четат подобни книги на Дан Браун... Ема на Дан Браун той ще я напише, че тя му е била любовница на Исус. Да. Место Евангелието вярват на... Глупости! За съжаление това го чувам от някои амвони. Да се говори, не, ние сме изследвали. Кво сте изследвали? Нищо не сте изследвали. Вижте, намерете ми Библията некъде, че пише, че Мария Магдалена е блудница. Православната църква я канонизира за равно апостол. Равно апостолка. Тя е обикалила и е работила, доколко знам, нали, между прокажените. Отивала е и работила и се моля за прокажени хора. И Бог я употребява като апостолка. Ето апостолка. А не такива апостолки, дето се пи, аз съм апостол. Като при мен е дойде една на квартира апостолка, аз тогава бех на село. А? Ама ти не си живял там. Викам, как ли да ама, имам предвид, че заедно ще живеете в апартамент. Брате. Еми не, това беше, аз бех на село, бех безработен, нямах пари за ядене и си оставих апартамента, за да мога да си изкарам някой лев. 35 лева. Може. И на квартира беше. И идвам от село и тя там капала се, какво е правила, седнала в банята и познала чешмата и като потекла надолу по това. По етажите надолу и тия шеха да ме прибият там, да ми ли това, какво си направил тук, бе? Викам я, Снежана се казва. Снежан, какво си правил? Аз си плащам и ще правя какво си искам. Набирай си багажа и да танем от тук. Сега, изчезва от тук. Тя отишла в кувшина. Тотка, кажи му бе, няма какво да ми казва Тотка. Изчезвай. Ти няма да влезеш, вика, в небесното царство, ако не станеш апостол от нашата църква. Ако не станеш, викам, колко сте ви апостол? Ние имаме 13 души апостоли в цяла България и сега апостолската църква се разраства и който не влезне в апостолската църква, няма да види лицето на Бога. Викам, взимай си багажа и да те нема. Апостолка, нали? А делата и поведението на апостолката, какво трябва да прави? Трябва да се грижи като за своето. За съжаление, това се иска от християните. За съжаление, българите, така ли се грижиме за държавното, за чуждото, като за своето. А има една пословица, нали я знаете сигурно. Моето си е мое, чуждото е наше. Чуждото е пак мое. Чуждото е наше и чуждото е пак мое. А не трябва. Трябва да бъдем... Нали, ама някои ще кажат, ама това е света, това е света, ама ти се ползваш от този свят. Това е света. И така, нека да бъдем готови да се помириме с съдята, защото после ще бъде много късно. А той сега иска да прости абсолютно на всеки убийци, престъпници, пак ви казвам.
Намерете си четвъртия мъж, свидетелството на брат Илия Милано, там по Сибир. Нали, аз усещам, че с помазание. Тия свидетел, престъпници, убийци. Нали, един от тия убийци, ние си мислиме, че сме били много гонени тук в България. Верно е, страдали са Харлан Попов, други тайно са избивани хора. Да. Нали, не знам, около 150 свещеници ли са избити по коварен начин, които не са се съгласили, но и да са трудници. Но има един случай, където идват, има не знам как се казваха, там трима такива в Съветския съюз, които обикалят от къща, имаше някаква дума, те си имаха някакво название. Взимат детето на една майка и казват, откажи се от Исус Христос, иначе ти вземаме детето. Не ме интересува... От тричленките? Тричленката отива и ти казва, отказва Исус. Няма да се отказва. Ще ти вземем сина, вземете го. Взимат и сина и отправят от него престъпник и разбойник. Обаче директора на това училище, нали, аз съм ходил в едно училище такова за малолетни престъпници до Враца, некъде беше, аз бях командор. Изправително училище. Но хубаво момче, вика, моля ти се, дай ми балтона си, вика, защото познали са ме отпуски от хода, вика, на танцова забава. Така да съм по... Аз му дадох балтона, облече го и... Нема го и нема и балтона. Както и да е жив и здрав. Обаче, такива са, така се възпитават. Едно дете, което крадеше от Долна Камарци, е толкова беше, Колео, защо крадеш? Не знам. Баща му го пана и го заведе на дръвника и му каза, че ти отрежа главата, бе. Абе, резилиш ме пред целото село, бе. Престани да крадеш. Режия, вика. Режия. И той отиде в такова училище в Панчарево. И от него стана страшен престъпник. Най-големия касо разбивач в България. Той там се е квалифицирал. И пътувах с него във влака и викам, а бе, Колео, как ги отваряш тия каси? Само като я погледна, вика, е готова. Обаче майка му ми казва, викам, какво прави Колео? Вика, дойде си, седи тук една-две седмици и посред нощ, към 3 часа, пристигат колите, викат го, той идва и казва, майко, трябва да отида. Дойдоха и ще ни запалят и къща, и ще ни изгорят. Трябва да отида да отворя каса. Отиде, вика, айде в затвора. Седи там, пак го пусна и така. И накрая това момче се самоубие. Ама беше един красавец, една педа над мене висок. Хубав, красив мъж, на гълта безопасни ягни. И те се набили в коремната област и си отиде. Но тоя, тая рускина казва, взимайте го, аз няма да се откажа от си. Вижте какви хора са били там. Не се отказва, който обича син, дъщеря, баща, майка. Повече. Повече от мен. Не е достоен за мен. И този човек става страшен престъпник. Обаче прави някаква магария там в това училище Макаренковско. С още едно момче и шефа на училището ги вързва за един мотоциклет двамата и тръгва и карат мотоциклет. Те падат, влачи ги, пак скачат, падат, влачат. И това дете се заклева и казва пред себе си, той свидетелства, че той
шефа ще го убие, ще го унищожи по най-жесток начин. И го издебва с една туба бензин, го залива, пали това и бега. И това, докато го това изгаря. И не знам колко, до живота е затворен, къде го. И накрая този човек повярва, той е убиец. И той си става убиец, това и не само той, това му е първото убийство. И повярва в Господ, покаява се, почва да се моли, почва да търси майка си и накрая намира майка си преди тя да се отиде и казва: майко, благодаря ти, благодаря ти, че си съгласила да ме взема, но да не се откажеш от Господ. Той е Господ, от когото ти не се отказа, той ме намери в затвора. Той ме намери и ме доведе при тебе. Така трябва да бъдем верни, не да се отричаме заради апартаменти, заради служби, заради не знам какво. Така че ви казвам, вземете тая книга, много е ценност, много свидетелства, ще се насърчите, ако я намерите. Но не гледайте на човека, защото той е човек. Той си казва, нали, някои хора оздравяват, някои не оздравяват. Някои не оздравяват. Добре, до тук. Другия път ще продължим. Извинайте, че малко пак се увлекох, нали? Увлекох ли? Няма, много е хубаво. На време сме, да. Следващия път, ако сме живи и здрави, ако ще Господ, вече отиваме на 13-та глава. И ще говорим за галилейци и за това, че Господ ги предупреди, но не се покая. Нито галилейци се покаяха, нито жителите на Ерусалим се покаяха. Ако не се покаяте, като тях ще погине. И те ходеха с него, виждаха чудеса, виждаха знамения, виждаха много чудеса направи в Галилея и въпреки това народа не се покая. И нашия народ не се кая. Нашия народ не се кая. Ние сега има едно интервю с Виктор Вичев, 500 църкви има 50-ни. 500 църкви, 50-ни има в България. И ние си видим, това са много църкви, 500. Ама дали има в тия 500 по 50 души, защото некои има по 5 души в една църква. Нали, по 10 души, направете колко? 2000. Или айде 20 000. 20 000 на 8, на 6 милиона народ. Или на 7 милиона. Колко са 20 000? Църквите. Има 1200 православни църкви, които работят. От тия 1200, колко има, които са действащи. Долно Камарци, в Стъргел, Горно Камарци. И в Долно Камарци на службата има по един или двама. Само тая, която продава свещите и още един. Или най-много двама. В Стъргел същата работа. И Макоцево и там така. Значи на много села по 5 души, да речем, на тия 1000 църкви. От тези да са 500 да са пълни. А кога са пълни? На Възкресени и на Рождество Христово. На Възкресени и Рождество. Младост има 3. 1, 2, 3. 1А. Не знам колко има църква. Иде там ще видите. Най-много да има 30 души. 30 души в църква. От един такъв голем град. Къде сме българите? Къде? Ама ние сме много вярваща нация. Ние сме християнска нация. Ама ние сме християнска, обаче този народ, загива поради липса на знание. И изведнъж ще дойде, ще дросне нещо и тия хора къде отиват? Къде отиват? Когато стана големото земетресение, моите съседи отсреща, децата им дойдоха. Чичо Петре, може ли да дойдеме при вас да поседим? Ами защо при нас? Защото вие сте вярващи, вики, и вас Господ ще ви опази. Ви повярвайте и вие, бе. Повярвайте и вие, Господ и вас ще ви пази.
Ми викаме лате, те дойдоха, доведоха баща си, майка си и брат си доведе, то момичето да ме пита и седат при мене. И в това време си тропана. Слава Богу. На прозореца дойдоха, разбира, че нас Господ ще ни опази. Ма викам, ние сме на един етаж, бе, и вас ще ме опазят. Не, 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 ние не сме много сигурни. И тропа на прозореца, кумшинката, от другия кол. Съседе, какво става? Вися, ние бехме на молитва и на една сестра Святия Дух проговори и тя, както се молехме, каза: изненада, изненада, не бойте се, не мързайте от местата си, никой няма да загине от вас, не бойте се. И Господ ще ви опази. И в този момент вика, се разтресе блок. И ми говори така на прозореца и отгоре от седмия етаж се обажда един полковник и вика: ама наистина ли ще ни опази, дали ще ни опази? Е, па ще ни опази, разбираш, щом той каза, ще ни опази, легайте да спите. Ама дали ще ни опази? Нали? Идва там пак кумши и вика: веле, какво пише в Библията? За кой бе? За земетресение. Сега се сетихте. Викам, пише, че земята ще се люлее като пиян човек. Еми да, тя се разобърна като пиян. Ама така ще стане пак поради греховете ни. Кайте се! И така, ние се молиме, Господи, опази ни от катастрофално земетресение. Обаче, това земетресение, като ни разболяли, се напълниха църквите. Имаше брат Стоил, царство му небес, той почина, беше певец в Свети Андрей църква. Сутринта вика, пристига един офицер, коленичи вика пред алтара и вика: Господи, благодариме ти, че ни опази. Благодариме ти. На самото земетресение. А когато бягали там по брат Златан, казва некъде на Стара планина, той бил там некъде, нали като се е разгледал и народа бега, излизат от това. И той вика, аз застанах там и вика: натиснете копчето, копчето на десетите. Какво копче, бе? Ами дето щехте да победите природата. Абе ти лутни си, бе, не видиш, че загиваме. Ще победим природата. Ви как ще я победите, бе? Затова на атистите си имат Бог. И този Бог се казва природа. Природата даде, природата направи, природата нищо не мога да направи. Добре, има една бележка. Димитър Ярчев, молитва за здраве, молитва за задължително вероучение. Пак. Продължаваме, пак. Продължаваме. Вярвайте, че Господ е мощен и силен да направи това вероучение. Като бех в Египет, се оказа, аз не знаех, нали, че има християни, аз си мисля, че за арабска държава там, и се оказа, че има 8 милиона християни. 8 милиона в Египет, църквите са пълни, евангелски църкви, православни, католически. От евангелската църква бех на цветница, хората носеха по една палмова клонка, ама палмовата клонка е толкова голяма. Нали? Е така си я носи. Всеки си носи дома и си я слага на маса. И ни поканиха там едно семейство, ходихме. И се молихме. За какво да се молим? Господи, освободи Египет от духа на Антихриста. Това искат християните в Египет. Освободи Египет от духа на Антихриста. Молихме се и аз заедно с тях. И след около една седмица гледам там пред един хотел руснаците свират с хармонички и играят казачок. Викам, какво става, бе? Празник ли имам? Отиваме си, бе, отиваме си, напускаме Египет. Напускаме. Защо, бе?
Абе, Ануар Садап, вика, Ануар Садап, казал, ние, египтяните, сме като запалянковци. Комунистическите държави и капиталистическите държави играят матч. По всички показатели и по качество, производство и така, капиталистите бият комунистите, а ние викаме за комунистите. До кога ще викаме за по-слабите? Да си върват. И напускат и ги освободиха. Нали? Напускат и си заминават. Така че, ето, моли си църквата и Бог чува. Обаче тези хора се молят с вяра. Господи, освободи България от духа на Антихриста. Амин. И ние да се молим. Ние сме освободени. Сега какво е? Нали сме освободени от антихристите? Не ни управляват антихристи. Не ни карат да хулиме Бога. Ще ги почитаме, уважаваме. Така ли е, брат Христо? Царе управници, които... Така пише, нали? Царе управници, трябва да ги почитаме и не е наша работа да управяме света. Защото ще си забъркаме в грехове. Имам едно поръчение от баща ми. Три неща да падат. Едното е да не се занимава с политик. Правильно. Защото днеска тия младца, ова отрицавания. Освен това, тия лъжат и ти лъжат заедно с тях. Уния опера, тия опозиция, и те лъжат и ти лъжат. Бягайте от тук. Бягайте. Ама някой трябва да ни управлява. Господ ще ги постави тия, дето са по-достойни. Ако ние сме си на място. Ако сме. Да. Ако ние сме си на мястото, църквата е причина дали управниците да бъдат достойни или недостойни. Ако църквата не си е на мястото, Бог ще ни прати такива управници, които да ни карат бред. Нали? Савската царица дойде да чуе мъдростите на Соломон и каза: Бог ви е благословил с мъдър цар. Бог ви е благословил с мъдър цар. А мъдър цар какво значи? Да благоденства целия народ. В притчи пише: при мъдър управник целия народ благоденства. При глупав цар целия народ страх. Така, Господ да ни освободи от глупави управници и да ни даде мъдри управници. Амин. Ама за това трябва да се молиме, а не само да ги критикуваме. И да живеем правилно. Само да ги критикуваме, съдиме, то е такъв, а не инакъв. Система също... А, чакай, не сме го от другата страна. За изцеление на баща ми, Тодор, от сърцето му и кръвното му и цялата му имунна система. Също така за изцелението на Мария и за нуждата на мене Ели, за моето изцеление и на сестра ми Степка от Ели, ще се молим Ели. Мария, какво става? По-добре ли? Не знаю. Мария има проблеми, има... как се казва там? За момчето Ивайло да продължим. Моля? За момчето Ивайло. Ивайло, по-добре ли? Дошъл е на себе. Дошъл е на себе, да. Но е в реанимация, няма сили. Няма сили. Добре. Тя днеска сестра ме пита за него, викаме ми, нали, дошъл е такова, но да продължавайте да се молите за него. Да, кажи. Сестра имела, паднала, щупила нещо, тя отиде Ватикаса, да. Какво е? Те винаги си намират нещо, за да правят тежки операции. Да, и за много пари. Да. Господе, милост за страната. Милост и някак си да й укрепи вярата, защото тя, докторите, каквото рекат, и тя вече се хваща за главата. Просто... Ами не знам, там тя само за дъщерите, за две ли дъщери има? Две. Само за дъщерите, ама за себе си, за дъщерите да се молиме, се молиме и за дъщерите, нали, Любовил? Сестра Фикия е болна. Кой? Фикия, пичето. Какво, пичето, да? Е много тежко болна.
градска. Болна? Да, много тежко. Изреди ми десетина диагнози по стомашно-чревния тракт, не приема храна, освен варено рис. И рефлукса е кръв. Повърща кръв. И две смешта. А? По нещо. И отдам ти отпред. Не, само рефлукс. А това, това е нейна дреха? Нейна дреха и за батко си не има дреха вътре. А той имаше... Е, той имаше, той имаше трети, мисля, че инсулт. Добре, ще те молим за тях. Това е голямо семейство. Знаете, пичето има 4 близнаци, 2 по 2. Всичките му, 3 момчета, 1 момиче, имат си семейства. Имаха проблеми. Ето, родили са се в църквата. Те живееха в църквата, до църквата. Един отиде в Америка и стана будист. Какво да ги прави? Родил се в църквата. Какво да правим? Кажи и се трябва. Искам да благодарим на Бога за Симеон, където се молихме за работа. Да? Който вече му е дал, от 13-ти почва работа. Благодарим на Бога. Слава на Бога! Да. Слава на Бога! И срещнах Розалия. Иска да се молим за нея и за Криси. Розалия. За Розалия. Розалия, иска да се молим за нея и за Криси. Да, ще се молим, защото тя се оплака, че Криси много бойства. Сега нещо. Искам да, да се молим за очите ми. Нещо, за твоите очи. Да. Очите ми нещо не знам. Нещо има. Добре. Ушите също не чуло. Очи, уши. Да. За всички. Господи, слава да бъде на името Ти, ние сме като децата. Ето виждаш ни как се разправяме за думи, за мелодии и не можем да докажем нито един и нито другите, кое точно е, кое е точното, което от Святия Дух. Но ние Те молим да бъдеш милостив към нас, Господи. Амин. Понеже... Ти казваш, че любовта е тая, която покрива. Има много грехове и че и каквито и дарби и знамения да правим и да вършиме, ако любов нямаме, нищо не сме. И затова Те молиме, помогни ни. И когато пеем, и когато се молиме, и когато говориме, да говориме Божието Слово. Амин. И да говорим с Божия Дух. Амин. Който е любов, истина. Молиме Те, Господи, да ни простиш всичките ни грехове, които сме извършили, да ни простиш и тия разправи, които има между нас сега, и да ни помогнеш, Господи, да станем единомислени, да се изчистят тия неща от песнарките и всички да пееме еднакво, единодушно, единомислени и да пееме с дух и истина, не само с устата си, но и с духа си. И да Ти се молиме с дух и истина, не само с устните. И затова Те молиме сега да ни помилваш, да ни простиш греховете, да ни очистиш от всяка неправда. Ние Те молиме, Господи, да благословиш нашите роднини, близки, приятели. Моля Те, Господи, за моята първа братовчетка Ана. Тя е с една година по-малко от мене, но е тежко болна. Не иска да повярва. Всички сънища, видения, откровения са Твои. И аз Те моля да я посетиш тази нощ. Да й се откриеш, Господи. Да й покажеш какво я чака, ако не се покая, ако не повярва. Моля Те да й покажеш, Господи, за да се върне, да свести, да се опомни, да приеме мирния договор, защото си мисли, че не е съгрешила. Моля Те, Господи, Ти да я доведеш до покаяние. Моля Те, Господи, за роднините на моите брати и сестри, братовчеди, братя, сестри, бащи, майки и други роднини, привлечи ги към себе си, Господи, прибави ги към спасяващите се, да бъдем заедно с роднините си, заедно с целите си родове при Тебе на Твоята сватбена вечера. Господи, молиме Те за нашите родини, които са болни, които страдат.
Господи, и молиме Ти сега за сестра Пикия, за симето, има проблеми, болна е. Господи, и той е болен. И ние Те молиме да ги опазиш. Те не вярваха на наследствена обремененост, но после повярваха и видяха, че ги гони нещо. Единия род и другия род. И ние Те молиме, Господи, да пресечеш това проклятие върху тия наши брати и сестри и върху домовете, децата им и внуците им. Смили се, Господи, на тях и бережи и благослови ги, освети тези дрехи, като бъдат поставени върху телата им, да се разпръснат всички болести, зли, нечисти духове, да ги освободят и те да бъдат здрави и да прославят Божието име. Амин. Молиме Те, Господи, за брат Димитър Ярчев, да му дадеш мир и здраве. И ние се съгласяваме с него да се молиме за задължително вероучение в България, защото виждаме на къде върват децата на България. Молиме Те, Господи, да благословиш Ели и баща й, който има проблеми, и цари баща й, Господи. Помилвай го, Господи, и цари сърцето му. Смили се над него. Молиме Те, Господи, и за сестра й, помилвай ги, промисли за тях и благослови ги със здраве и царение и промисли за работа за Ели. Молиме Те, Господи Исусе, за сестра Розалия, тя се раздели със своя съпруг, но има проблем с дъщеря си. Молиме Те за Кристина, Господи, помилвай я. Развържи, освободи от тия бесове, които я атакуват и които измъчват. Разруши наследствената обремененост и върни я към живота. Помилвай я, Господи, и смели се за нея. Молиме Те за Ивайло, Господи, и смели се за този човек. Върни го в живота и цари го съвършено, Господи. Милост за Симеон. Милост, Господи, за всички наши брати и сестри, които са ни предупредили и са ни поканили да се молиме за тях. Помилвай ги, благослови ги, пази ги, помагай им. Господи, молиме Те за тия две момичета незрещи, Мариана и Теодора, и цари Мариана, смили се на Теодора, благослови и техните баби, те живеят при бабите си, сиранчета незрещи. Господи, помилвай ги, смили се за тях. Смили се за нас, грешните и помилвани. Сега Те молиме, ела, Душе Свати. Ела, Душе Свати, и посети ни от Тебето на главите ни до пръстите на краката ни. Изпълни ни със силата си, Душе Свати. Изгори всяко демонично присъствие. Разруши всяко тело на дявола в телата ни, в душите и духовите ни. Разкъси всяка верига. Молиме Те за сестра Имела, Господи, чупила си е бедър на кост. Ние Те молиме, Боже, да зарасне правилно коста й. Операцията да бъде сполучлива. Молиме Те за това момченце Иван, който също е паднало и се е чупило тазо бедра на кост и е зараснала на криво и сега ще го чупат отново, Господи. Смили се за това дете, помилвай го, ако има наследствена обремененост. Изцери го и помилвай го, унищожи наследствената обремененост. Мир дай и радост дай в домовете на тия хора. Молиме Те и за сестра Васка, и тя е притеснена, бъди с нея. Молиме Те за всеки един от нас, за брат Иво, който го няма между нас. Смили се за него и неговия дом, благослови жена му, дъщеря му, баща му, проведи до спасително покаяние. Молиме Те за Антоанет и за Иво и за другите негови роднини. Слава да бъде името Ти. Молиме Те за брат Антонио и Елия и за малкия Теодор. И цари му съвършено, дай му съвършено здраве. Милост за сестра Мара и цари очите и ушите, Господи. Молиме Те за Кирил и сестра Йоана, благослови това момче. Милост за сестра Полина и за Димитър, благослови ги с всичко това, което те желаят и се молят. Чуй молитвите им. Благослови
майката на брат Димитър и роднините му, бащата и майката на сестра Полина и роднините им. Помилвай ги, благослови ги, пази ги от всяко зло. Господи, смили се за брат Николай и двете му дъщери. Милост за Мариана и за Кристина, Емилия и Кръстина и Теменушка. Милост, Господи, за Емилия и Кристина. Господи, помилвай ги, освободи ги от този бясна шизофрения. Освободи ума им, освободи мислите им, освободи, молиме те, паметта им, да мислят, да разбират. Господи, смили се на Твоя дом. Молиме те, благословени, Господи, милост за Боримира и Ценка. Бъди с тях, бъди с синовете на Боримира. Милост, Господи, за Панчо и неговия дом. Благодаря ти, Господи. За брат Тодор и дъщеря му и родините му. Слава Тебе, Господи. За брат Христо и неговия дом и неговите деца. За брат Ясен и неговите проблеми. И за всички други брати и сестри. Молим Те и за моята сестра. В староста и Господи на вече на 90 години много се притеснява за своя плен, своя внук. Докарай го до спасително покаяние. Той беше добро деце. Той те сънуваше, Исусе, ти му казваше някои неща, когато беше малък. А сега живее с тая жена, с това момиче. Не си дава сметка, че живее в блудство. Помогни му да вземат решение, да се узаконят и да бъдат благословени. Амин. Милост, Господи, за всички, които така живеят и така мислят. Благослови ни, моля те за Лора, молиме те и за другите брати и сестри, които не са между нас, за тези, които си отидаха сега, за Нина Парушева, за нейния внук. Помилвай ги, пази ги, бъди с тях, ръководи ги, молиме те сега, чуй нашата молитва, която Твоя Син ни е научил, Отче Свати и Праведни, и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не веди нас в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата, и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария, и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Дух Светия, Господа, живо творящия, който от Отца изхожда
Комуто се поклоняме и го славиме на рамо Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. По въпроса с позятно пред вас, понеже няма проблем, ти обърна внимание преди няколко проповеди, че трябва да спазваме какво, както е в Библията. И затова не само на тебе и на мен, но на един брат се даде, вика, брат Христо, напечати го и служи отпред на песнарките, хайде като не знаете как, четете го, това е точно от Библията преписано. Ако има някаква грешка, кажете, ще го коригираме. И ми се казва, че това е не знам от Бога или не от Бога, за това, за молитва точен начин. Да. Човешкият навик като, като втора природа. Това е някакъв човешки навик. Сега, за песнарките, тук разправите. Човешкият навик има една пословица. Дърво живело расло 50 години на криво, мъчно се бъде изправи. Господ, много изправи. С малко повече температура. Температура си и толкова изправи. Никой и гори. Перебърна ми съм прозвърхава. Добре, значи за песнарките от Бога, не от Бога, който не работи, той не греши. Сега това не се оправдава с него, но това, че он това казва, не от мен, не знаете. Сега, ти си, Бог ще те възнагради за тия песнарки, дето си ги написал, нали, правил си доста труд, не може, ние като намерява време, който някой ще ми каже на мене, че греша, и съм написал нещо криво, аз се старая да го поправя. Казвам, добре, го поправим. Те запомнаме и казвам, не, аз така мисля. Не, то ще се поправи, обаче първо трябва да се даде дума, ай факт, да го допушваме. И сега, ако, ако съм изрешил нали, нещо, сега искам тук, нали, аз от 2-3 месеца не съм се отпарал там от скайпа и сега един брат ми пише някакви неща, нали, но той се заблуждава там, нали, защото писано за нещо там, но по-надолу пише друго. Не, да. И трябва да му кажа. Всичко трябва. Ти си видял горното, обаче отдолу пише нещо по-друго. Нали същите думи в Евангелие. И ето така стават недоразумения. Или стават спорно. И не може да се оправим. Но когато видиме, че наистина в Библията го пише така. Примерно казвам за братята на Исус. Трябва да изтърпиш. Аз съм доктор по богословие. Аз съм професор. А ти си професор, ама тук пише друго бе. Майката на Яков и Йосия беше заедно с майката на Исус. Каде ги е родина, колкото си професор. Нали? Тогава ще държиш за истина. Ама ако си съгласиш, става се участник. А това, което брат Димитър говори за песнарки, то се отнася за Словото Божие. И маса професори са под проклятие. Точно по този въпрос. Защото накрая пише, който прибави от, от тази книга, въобще му прибави язвите, а язвите са огромното езо. А който отнеме, ще му отнеме делото от вечния живот. И те се запъват и се карат и се препират, а виждат, че не е така. Е да, ама той там пак на едно друго место пише едакъв. И тия хора попадат под проклятие. И аз съм свидетел. Молим се за такива хора, не получавате. Вярваш ли, че Дева Мария родила тия четиримата и още най-малко 2-3 дъщери? Вярвам. Може да се отръчеш? Не мога. Молим се, нямай се. Няма. Защо? Защото проповядва ерес. Да. И този човек трябва да се спре, да помисли, да каже, чакай да види, може да се заблуждава. Да, да. Не, аз съм професор, аз съм, може да си професор и да се заблудиш. Можеш. И по този въпрос има много хора и много професори и доценти, които говорят и потвърждават за братната на Исус, между които и той твърди, че това съди родил от Дева Мария. А сигурно знаете колко е
нашовел между протестантите кандидат на богословски науки или какъв е там. Не може, какъв ще да си, професор кой ще да си. Това е кощунство с името на Божията майка. Но тя не е Божия майка. Не е ли Божия майка? Какво казва ли съвет? Откъде ми е да дойде при мене майката на моя Господ? И те говорят, нали, тя не може, тя не е майка на Господ, а на твоя майка. Исус Господ е Господ. И това е ереси. Това вкарват тия хора под проклятие. И сега няма да говориш против тях. Аз не говоря против тях. Аз им казвам, нека да ме чуят професори, доктори, какви ще да сте по богословие. Ще си отидете в ада, е за тая лъжа. Защото сте заразили цяла България с децата, 10-те деца на Дея Мария. Това не е верно. Разбрахте ли? Не може, защото попадате под проклятие. Внимавайте. И идват хора, които вчера още един път не е прочел Библията, един път не е прочел Новия Завет и почва да се кара и се препира, но е така. Добре, щом знаеш така, продължавай, ама си по-танате. Казвай, брат. За сестра Фикия. Значи, това е амвон. Да. Аз виждам тук така един амвон, една жена зад амвона, обаче тук отворена папка на амвон. Жена зад амвона с папка отворена при нея. Това виждам. Фикия не е по-правда. Тя е против проповедите на жена. А в техната църква майче има. На Тебица на Апостол. Жената от нея, Фикия. Димитър Апостол бил капитан от милицията. Он. Баща е бил капитан. Ние какво говорим? Отричам се от делата. Може да е бил генерал. Отричам се от делата на родители, прародители до 4-та и 10-та рода. И като се отрече, няма проблеми. Той се отговаря. Не си съгласен. Не, съгласен съм. Ама викаш така, но нещо ли? Не. Благодаря, извинявай. Това момченце, което е с криво зарасналия крак. На крака Иван, да. Да, виждам едно момченце на 13 годишно, на ски се пуска надолу. Ами дай Боже да върви. Друго няма. Това момченце е било на ски, е паднало. Като скиори си е чекал. А криво е зараснало. Те са го оправили докторите, обаче е зараснало на криво. И сега трябва да го чупат, отново да го... Къде искаш да кажа? Добре. Брат Димитър, имам две видения. Едното е за вероучението. Една линейка стои. Обаче буркана и работи, но буркана е червен. Сега вече са им сини бурканите, а той е червен. И за здраве... Да лопам, те да знаем, па може, нали, понеже се караме сега за Йордан Йовко, че някои си изпърнали Йордан Йовко от библиотеките. И между другото, но аз прочетах за Йордан Йовко, че има едно изказване, може пък благословението на България да дойде от комунисти. Може пък него, него изказва. Ами, да не са му го вкарали. Ама те може да са му го правили в България. Да се казали, ето бе, ето човек ни казва. Здравето на брат Димитър, виждам един бегач в бял екип. За да бъде здрав, трябва да тренираш да тича. И ще бъде здрав. Аз знам, че ще имам големи неприятности по работа. Моите откровения. Давай натам, че хората... Така, да мара, сестра мара за очите и ушите, виждам една кола, микробус, на която и мигат фаровете. Той е единият, от другия мига. Аз па не чувам, че... Нека той да чуеш, че не чувам. Той е едното, то другото, око мига нещо. Фаровете? Фаровете на колата. Фаровете символ, може би са символ на очите. Задалече виждаш ли? Еми... Виждаш? Ами
виждам, ама... Ама болотите ми пречат? Да, болотни ми пречат. Ема ви са, трябва да отидеш на лекар, защото... Да, да. Защото може, как се казва там, някакви диоптери да ти... Там може се наложи да... Да, да, да. Очила, но... Трябва да ти светнат фаровете това. Да, да, да. По въпроса за петнарките в Библията имаше един случай, в който една войска се изби помежду си, войниците се избиха помежду си. Е, виждам така войска, която не се изби, се изби помежду си. Е, ви, Димитър, брат Христо, на твой един, по наш пагашек. Господ, брат, там, нали, кой да ги насочи един също? Да се помират и да се прегърват. За твоята братовчетка виждам един кръст на каменист хълм. Малко под върха на хълма, а хълма е каменист без... Страдание, кръст е символ страдание. А и страда обаче е така, не. Не слушам. Аз се молих и за Цоню и виждам един самолет лети над облаците. Преди имах други видения за него, по-страшни, но това път е... Да. На Мира Добрева. Сестра Надежда ли се казва? Да. Сина? Цялото семейство е Елено. Аз специално за него се молих. За брат Христо. За разрешаване на проблемите му. Виждам го да свири на акордеон. Свири на акордеон. И за внука на сестра ти, Горко Мох. Само това чувам. Искам да ви насърча да прочетете притчата за блудния син, която се намира в Лука, 15 глава от 11 до 32 стих. Защото е доста поучителна. Ала, брат Антонио, че за Христина, специално като се молихме, Христина виждам като животно така напред стъпва, но после го виждам това животно, че е като някаква детска играчка и фактически е вързано с някакви въжета, като такава кукла, нали... Изглежда грамотно и страшно. Не, това е... Ще ви разкажа, има такава играчка. Значи, тая играчка, си я спомням, слонче, което е направено по такъв начин, че като се тегли напред с едно въженце и тежест се пуска, примерно слончето е на масата, и като се побутне леко, тази тежест го дърпа и то от люлеенето се движи напред. Вързано, тегли се напред. Трябва може да има такава играчка. Има такава играчка. Брат Петри има като майонетка, разбираш? Краката са му вързани, въжета и въжетата отият някъде нагоре. И някой го дърпа и то ходи. Това е за Христина. Е, така де, ама това е духа. И за брат Димитър, като се молихме, виждам в полутъмно, полусветло. Една перка му е особена перката и предполагам, нали, това е мое мнение, че това е нещо като пеленгатор, обаче особена перка. Като пеленгатор. И се върти леко така. Перката е кръгла. Да, да. Полукръг, полукръг, полукръг. И така прави. Върти се. За брат Димитър. За брат Димитър леко се върти. Да работиш ти, каленгаторите. Да. Те затова не ми дават работа, защото как ще бе уволнил и ще не може да бе работа. Може по тебе да те слезат, ще не ходиш. И брат Петър отдели кастана на справията. Да? Разправията кастана тук. А, да, да. Се помолих и виждам. Една завеса бяла се дръпна. И едно човече така в левия край, тъмно човече с една шапчица се усмихва така лукаво. И вика, айде, айде, бийте се, да видим. Да, да ви гледам сега. Каква беше шапката, брат?
Абе, шапката беше като подобна на дядо Коледа, нещо от сорта. Червено с изключи, така. Ага, с изключи. Не е остров върха на това. Не знам. Пираме ли? Да. Господи, прости ни, души святи, ако те разгърбихме, сестрия, разправи, припирни, молиме те да ни простиш, бъди милостив към нас, разпусни ни Твоята благодат. Амин. Бъди с нас и в утрешния ден, тия, които са на, на работа по работните места, които пътуват, пази ги по пътищата. Молиме те сега, бъди с всички наши приятели, брати и сестри, ръководи ни, пази ни, помагай ни, души святи, изпълвай ни със сила. Имаме нужда от Твоята сила, изобличавай ни, насърчавай ни, утешавай ни, царявай ни, спасявай ни, Господи. Алилуя! Слава да бъде на името Ти. Слава Тебе, Боже! И сега нека благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Слава на Бога. С църквите ни. На всичко, което се с църквата на Господ Исус Христос в България. Амин. В София. Амин. И в целия свят. Благодаря. Сега и до века. Амин. Амин. До нови срещи.